позволете да представя един достоен българин, който застава зад инициативите на Съюза на транспортните синдикати в България, защото смята, че това, което правят, е от полза не само за работещите, но и за цялото ни общество, както и за добруването между народите. Давам думата на създателя и продуцента на ансамбъл Българе и председател на Сдружението Пазители на българщината Христо Димитров. Благодаря, Искре. Преди малко ме попитаха защо подкрепям тези инициативи. А нима може човек да ни подкрепи такива инициативи, изпълнени с благородство, с послание за мир в целия свят, с послание за обединение, което понякога толкова много ни липсва. България е била символ на това нещо чрез този монумент. България е направила в целия свят едно невероятно послание за обединение и, както господин Котен каза, един за единство, творчество и красота. Защо тези инициативи да не ги подкрепяме и в наше време? Нима нямаме нужда от това. Такива млади хора като Алина, като Екатерина Йорданова, една съвременна Райна Княгиня бих я нарекал. Такива хора трябва да бъдат подкрепени не само от мен, от ансамбъл Българи, от войводите, от пъстели на българщината, но от цялата страна. Защо не от целия свят? Аз смятам, че всички ние трябва да се обединим около такива инициативи, за да можем да живеем в един по-добър свят. Защото що за човек е този, който не иска да направи света по-добър? Госпожо Йорданова, винаги ще ръщате на нашата подкрепа. Няма концерт и спектакъл на ансамбъл Българе, където ние в началото на спектакъла да не обявяваме нашата подкрепа за вашата кампания за Клекси. Това е една световна кампания за ненасилието над жените. И ние ще продължаваме да подкрепяме вашите инициативи, за да може и ние да участваме в това, да направим целия свят едно по-добро място за живеене. И да живее България!